Здравейте, аз съм Пълмотерището и ще направя първия епизод на моята поредица на GTA 3. Ще минавам мисии, ще правя геймплей, коментар, такива работи. Няма правя кой знае, нали. Така че аз смятам да отида да мина няколко мисии. Зависи колкото успея. То от мен зависи. Между другото, този торент от Замонда 10, че го свалих, ми такова, трябваше да инсталирам някакъв гаден патч, да слага такива гадни коли. Просто не си върви, защото, нали сещате, това е стара игра с нови коли, някакси мисля, на същото мнение. Но за сметка на това, полицейските коли изглеждат като GTA 4-ката, което ми харесва. Pump Action Pimp. Дай сега да видим какво е това. Сигурно е нещо хубаво. Еха, Shelby или какво е това, не знам. Бре, очевидно трябва да отида до Ammunition, ама правя там. Между другото няма да използвам никакви читове. Читове секс. Така. Да, в тази мисия имаше един 9 мм отзад. Така. Влизам си в напълно разбития Мини Купър. Да, между другото, аз хич не съм добър шофьор, това да ви е ясно. Изпълнявам някакви малумни каскади като това. Не! От дяволите. Добре, секунда само. Така е по-добре. Защото съм свикнал на GTA 4-ката да спринтя с левия shift. О, я хубаво такси, да си го взема. Искам да попитам, който гледа този клип, в GTA 3 има ли възможност да се върти камерата в колата? Ако може, защото аз не мога, дали бъга не от мене или нещо второ, ако имам въобще такъв бъг. Така, отиваме да ги гониме те с питовската кола. Ахай! Чакай! Абе, къщи ти, бе! Нещастни! Гледай го как се беше запътил към мен. Тук не можеш да стреляш в колата, бе! Бати къпи. Какво стреля, бе? Мали! Ега ти мисията, бе, брато. Ега ти какво направиха те, бе? Чакай, хубаво БМВ, хубаво БМВ. Така, едно ще трябва да отидем да минаваме при Джей. Дали, тази буква не си спомня как беше точно, няма значение. Дрифт, бате. Дали къд дрифт ме приихуе? Не, тук никой не звъни. Чинк или чонк. Да, знам, че е хубаво да се гледат филмчетата, ама по мен ще записвам и няма да хабия и лично време. Така, тук какво ли трябва да се прави, един Господ знае. Да, той е един да. О, фак, това е шума. Няма да мисля, добре, трябва да отида си взема оръжие. Защото тази мисия е отвратителна. Трябва да отидеш при триари или какви са, не знам. И трябва да си купиш, не знам какво трябва да правиш, но... Да, най, не бати да ми оставя на помпа.
Едва. Да ти алчния човек. Дяле. Аре почива, бе. Смешник. Добре. Взимам си прецакания BMW M3. Продължаваме. Ау! Да. Очевидно тази игра е малко с малко по- и няма управление. По принцип. Добре, дай сега да видим. Какъв то стъп тук е? Пречи ми. Тъпото е, че не мога да биеш хедшоти през стъклото, май. Фак. То смешник бега, бе. Дел, мамо, то се качи в кола. Да, очевидно ще сложа тит на тези моменти. Дяволите. Да, определено тази игра ми се отпъва за сега, ама аз също не съм станал добър, иначе. То не мога да станеш добър, но е така от раз. Ще стана още по-добър и ще видим. Добре. Продължавам. Абе, дай се, бе! Всички кръщат като ни поудели. Сякаш сме се виждали патрон да излети. Обещавам, че следващия епизод ще ги мина и двете мисии. Не знам колко е вярно това, ама обещавам. Оф! Стига, бе! Мани! Остава тук, бе! Ау! Шит! Добре. Очевидно. Фак! Трябваше да става. Бегай, Тони, защото той ще убия. Бегай, отклонямото полицайче. Така. Дай само малко да се завъртим. В квартала. Ще се въртим в пумпъл. Аз там трябва да карам толкова бързо. Боже. Тука... само е колата, май. Само е колата. Само спукам гумите. Добре, бе. Нямаш ли бензинова, бе? Тук не действа ли също? Както и в капането Либърти, бе. Добре, я да видим сега, как ще избега. Тук няма ли клекня, бе? Къде пак ще си измъкнеш, бе? Давай бързо, бе!
Сега трябва да правя, трябва да го убия ли какво? О, фак. Не трябваше. Аре бе! Излизай бе! Излизай бе! Смешник. Покараш на срещното бе! Да! След дълго и мъчително преследване, да, той така и така ме блъсна и айде! Яко се прибак. Добре, това беше първи епизод, съжалявам, че не направих нищо, просто още не разбирам тази игра, ми е още малко трудно. Я, влак! И до следващия епизод. Чао, чао! Благодаря, че гледахте клипа.